Сега може да имате яки бицепси, стегнати гърди, релефни коремни мускули. Perfect Push-Up използва естественото движение на ставите. Постигате максимални резултати с минимален стрес. С Perfect Push-Up целенасочено упражнявате мишниците, предмишниците, раменете, корема, гърба. Завъртате ръце точно по ъгъл 90 градуса, както при удар с юмрук. Специалната технология на Perfect Push-Up концентрира и насочва силата на лицевите опори точно в целта. Без излишни усилия завъртете ръце върху Perfect Push-Up. Получавате ефикасна тренировка на горната мускулатура. Стягате бицепсите, трицепсите, гърдите, корема, раменете. Въртящият се механизъм следва биомеханичното движение на ръцете. Правите лицеви опори без болки в ставите. Повече от 100 години лицевите опори с упражнение номер 1 за успешно трениране на горните мускулни групи. Но традиционни лицеви опори лесно могат да причинят травма на раменете, китките, лактите. Сега с ергономичния Perfect Push-Up тренирате максимално ползотворно с минимален риск от контузии. Аз съм професионален вик и правя стотици лицеви опори. Исках да подобря техниката си, да намаля риска от травми. Perfect Push-Up успях. Сега тренирате целенасочено мускулите на ръцете и торса. Постигате страхотни резултати. Това е системата Perfect Push-Up. Тя включва солиден корпус с гумирано покритие срещу хлъзгане, въртящи се ръхватки срещу травми и стоманени лагери за плавни движения. Обадете се веднага и поръчайте комфортния Perfect Push-Up. Само сега получавате 2 стабилни поставки за лицеви опори, тичен план с упражнения и график на тренировките. Позвънете незабавно и вземете Perfect Push-Up с въртящи дръжки. Получавате подарък. Програма с тренировки. Ако искате здрави мускули, перфектни плочки на корема, задействайте системата Perfect Push-Up без колебание. Дигнете телефона и поръчайте. И ползвайте технологията на въртящите се дръжки. Постигнете максимални резултати с минимален стрес. Позвънете бързо и поръчайте вашия Perfect Push-Up. Корете ефекта от лицевите опори още сега. Нашите консултанти ще ви информират за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни.